Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да си направите класически френски маникюр, който е подходящ за всеки повод и никога не излиза от мода. Преди да започна с самия маникюр, ще ви покажа продуктите, които използвам. Това отляво е гел, който помага да се премахнат кожичките от ногтите, а отдясно е олио, с което ги намазвам, за да ги хидратирам. Това е скраб за ръце и крака, който използвам, за да премахна мъртвата кожа от ръцете си. Важно е, за да изглежда добре маникюрът ви и самите ви ръце да изглеждат добре, затова често ги мажете с кремчета, за да ги хидратирате. Разбира се, може да пропуснете тази стъпка, но аз просто ви давам една идея как да подобрите вида на маникюра си и на ръцете като цяло. Ето това са лаковете, които ще използвам. Основата и топ лака, като основата е такава, която подпомага заздравяването на ногтите. Бял цвят и ето този цвят, който е леко прозрачен и е идеален за френски маникюр. Започвам с изчистени, оформени ногти. Имам видео посветено на грижата ми за ногтите, което ще оставя по-долу в описанието, за да го видите, ако ви е интересно. След това използвам белия цвят и директно четката на лака. Не съм привърженик на тези лентички, които са за френски маникюр, защото не ми се губи време с тях. Старая се да направя максимално права линия, като понякога въртя самия си пръст, а понякога и четката. Вие направете каквото за вас е най-лесно. Разбира се, може да използвате лентичките, ако нямате, може да използвате и тиксо. Не се притеснявайте, ако линията не е равна. Сега ще ви покажа трик, с който да я изравним. Ето, виждате, аз тук, например, съм излязла и използвам ето такава четка, която натапям в лъкочистител и лекичко натискам до самият бял цвят, за да изравня линията, като внимавам да не разваля съществено белият цвят. И използвам този прозрачен розов цвят, който нанасям в два слоя. Вие, разбира се, може да нанесете какъвто имате под ръка, може да е по-бял или по-бежов, зависи от вашето предпочитание. Може да нанесете директно и топ лак, ако смятате, че това е по-добре. Аз нанасям по два пласта от този лак, защото с един не е твърде покривно и по-ми харесва с двата пласта. Вие може да пропуснете тази стъпка. Това е изсушителят за лак за ногти, който използвам. Той е на Avon и мисля, че върши добра работа. Ако не е друго, поне хидратира кожата около ногтите, защото е по-мазен. Това е завършеният маникюр след нанасене и на топ лакът. Надявам се видеото да е било полезно за вас. Кажете ми в коментарите какво мислите. Абонирайте се за канала ми, за да виждате първи новите видеа. Харесайте страницата ми във Facebook и ме последвайте в Instagram. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим в следващото. До скоро!